Според очарователната поп-изпълнителка Теди Кацарова, най-важният фактор за изискана осанка е походката. Подобно на талантливата певица, всяка дама мечтае да притежава грациозно излъчване на кръшна кошута. Оказа се, че не е толкова трудно. Ако бельото е основополагащо за високото самочувствие, то в обувките се крие тайната на съвършената походка ала Моника Белучи. Сексапилът на Мерилин Монро е бил вплетен не само в русите и кадрици, но и в женственото поклащане на бедрата, което буквално побърквало мъжете. Ходенето на платформи е цяло изкуство, което не се усъвършенства за ден. Дори истински професионалисти в модата буквално се препъват в овладяването му. Австралийската певица Кайли Миноуг превръща ниския ръст в своя запазена марка, но на сценични изяви винаги танцува покачена на умопомрачителни височини. Подобно на Кайли Миноуг, Теди Кацарова също не е сред най-високите звезди. Именно за това красавицата не се разделя с любимите си токчета. Канадският бранд Aldo предлага голямо разнообразие от стилни обувки с високи токчета. Те са съобразени с актуалните трендове на всеки сезон, а удобството никога не се пренебрегва. Като човек, който обикаля много по света, марката Aldo ми е абсолютно позната. Почти навсякъде се предпочитана марка за много изпълнители, за много музиканти и не случайно. Защото са удобни, защото са красиви, защото са актуални, защото са на много добра цена. И тази комбинация образува един много добър продукт. Влиянието на новите колекции е почерпено от поп-арт културата и свежите приумици на природата. Тази година е някаква огромна експлозия от цветове. Всякакви окраски, всякакви принтове. Има леопардови, има зебра, има какво ли не. Примерно този цвят в момента е супер актуален. Тази експлозия от цветове може да бъде намерена и в България, в новия магазин на Aldo на булевард Витоша. Елегантният стил на 60-те години е интерпретиран по нов и неповторим начин. Към класическите плетени и сатенени материи са добавени дръзки елементи и декорации. Въпреки че ми харесват платформите, предпочитам този тип обувки, защото някакси много лесно мога да балансирам, докато се движа. И това, че има възможност да се огъва предната част по този удобен начин, много улеснява придвижването. Само от вас зависи дали ще съчетаете обувките в неутрални цветове с ярки тоалети или обратното. Важното е да бъдете неотразими, каквито само Aldo може да ви направи. Това е цвета, който в момента много харесвам. Цвят горчица, както го наричат. Синьото е супер хит. Синьо и оранжево като комбинация изключително много ми харесва и го наблюдавам почти навсякъде. Aldo предлага модели от естествени материи, които са водещи не само при облеклата, но и при обувките. Дизайнерите съветват да не подценявате комфорта. Всъщност хубаво е човек да е с много модерни, изкрещи, красиви обувки, но много е важно и те да са удобни. Затова хубаво е да имаме в гардероба си добро качество, за да нямаме травми. Бъдете грациозни и цветни с Aldo. Очаквайте другата седмица още от топ актуалните трендове за летния сезон.